някакви вид политическа репресия или някакви подходи, които са недемократични. И в тази посока би могло да се търси действително някаква допълнителна гаранция при обсъжданията и парламента да бъде органа, който да назначава шефа на това бюро. И смятам, че това би могло да се помисли и би могло действително да намери и своята промените в Конституцията, след като през тази седмица стана ясно, че АБВ на практика не потвърждава подкрепата си за тези промени и така 180-те гласа, необходими за бързото им приемане, отпада. Аз съм оптимист относно приемането на Конституцията, защото със заявената позиция на АБВ имаме 174, ако приемем хипотетично и 3 независимо депутата, стават 177.